Здравейте! Вие гледате Teen Space, а аз съм Ваяна. Лятната ваканция тече с пълна сила, но не и за мен. Не спирам да търся всякакви клюки и новини за любимите ви звезди. И затова аз днес ще ви кажа какво правят някои от тях, докато си почиват от снимки на филми или концерти. Актрисата Блейк Лайвли, която играе Серина Вандерлуцен в сериала Клюкарката, е известна като модна икона и на екрана, и в реалния живот. Самата Блейк обаче казва, че освен стилът на обличане, няма нищо общо с героинята си от сериала. Актрисата не си пада по шумните луди купони и не сменя гаджетата си като носни кърпички. А какво е любимото и занимание това лято? Колкото и да не ви се вярва, готвенето. Блейк си признава, че много се е запалила, говори само за това и най-много обича да приготвя корабийки. Някои звезди почиват, а други през лятото решиха да поработят. Парис Хилтън се пробва в поредното ново амплуа – диджейството. Първата изява беше на парти в Бразилия, но според очевидци не се е справила особено добре и повече е танцувала, отколкото е диджействала. Парис, май е по-добре вместо да правиш партита, само да ходиш на тях. Феновете на нашия актьор Деян Донков пък могат да го видят не само на театралната сцена, но и в небето. Новото хоби на Деян е летенето с парапланер. Той е решил да пробва нещо по-различно и екстремно това лято. Пожелаваме му успех и безаварен полет. Мислите си, че следва поредната новина за Джъстин Бибър? Не! Този път ви поздравявам с едно негово парче в специалното изпълнение на американския президент Барак Обама. If I was your boyfriend, never let you go. Never let you go. Е, това беше всичко от мен. Надявам се да сте се вдъхновили за някое ново занимание през лятната ваканция. И да знаете, аз отлитам, защото реших да се пробвам в яденето на корабийките на Блейк Лайвли. Чао! Вие бяхте с Teen Space!